Не знам, аз пак избирам Т20. До колко стрима? До 23.00. What the fuck, клетката ега ти бъва, човек. Как да вкарам кредит? Какъв кредит? Ужас. Като можеш, Затвора в защото Пандиза. може хора, които спомнят не виждат, ами... То принципно не би трябвало изобщо да ти дава да пишеш, щом така ти дава. Нямам идея. Добре, да го направим. Това е доста дълго, така че... 6 мили е. И И толкова не. много хора. Значи тук или ще завърша на добра позиция, или ще рейджна просто. Знаете, на тия състезания с многото хора... Монстъра е афака, брат, аз го бутнах отзад. Не истинския монстър, другия. Малкия монстър. Единият е голям, другия е малък. Човек, без бутане. Плиз, без бутане. Леле, брат, направо ме изтърбушиха, ти казвам. Ей! What What the fuck? Качиха му се на колата, човек. Ами не знам къде му се качи, обаче мене ме качиха... Аз му се качих дедовка. отгоре на тавана. Едва му скочих това. Паси ме Абе, зашиха. чекпоинтовете са през много дълго разстояние нещо, бе. Ами през много дълго, ама мене как ме шиха, просто евала. Ужас! И мен за малко. Аз съм на трето място за сега, да? Мале. Ами аз съм на 14-то. Вече 13-то, като имам сериозни надежди за по-предна позиция. Топ пич някъде... What the fuck, той изхвърча. Ако мога да се задържа на трето място, ще съм доволен. И той аз ако мога да се задържа сега на 8 ще бъда много доволен. Като имате преди какво стана в началото, пускам буст на някой. Кой зад мен бе? Камел, о, брат, топ пич е обаче добър. Добре, седми съм. Ами как съм седми, така мога да стане малко по-напред. Сигурен съм. Седмата не е много лоша позиция. Така ние тук се бориме. Вие сте обаче много напред, това е проблем. Добре, той се забави нещо. Настроих ги. Аз съм пълен метард, направи го и после се обърнах. Аз съм вече на втора позиция. Аз съм 11-ти. Поне за сега. Уау! Направи го, се обърнах. За Аз малко съм чай пълен да метард. изключа. 10-ти съм. Монстър Чулев, но това е истинския монстър ли? Май да. Садфейс монстър. 9-ти. Добре, да се надяваме, че... Мале, този какво направи, бе? Има 4 пред мен, които мога да ги издухам, но това много тъпо го провалих. Уау, как така, бе? Кое бе? И той беше пред мен, пък се телепортира зад мен. Кой се играеш Гарис Мод? Ами не знам, в който ми падне. Той свърча сигурно. Не! Задържа се. Аз ако бъда в топ 10 ще бъда доволен. След фейловете, които направих. Чакай да не го бутна, че... Аз си мен той ще бутне. 8 съм. О! Мале, карам с много висока скорост и ме страх да не се бутна някъде. Леле, къде изхвърчах? Оле, мале. Абе, има ли някакви по-трудни скокчета на там? Не, нищо особено. Трябва да има нещо, за да мога да ги изпреваря. Ох, тук колата. О, тук един е паднал, добре. Добре, за сега съм на второ място. Това не беше толкова. Ей, гапи дрифта. Добре, аз съм на 6-то. Оле! Тук може да изхвърча много мазно. Лека по лека настигам първия. Аз пак 5-я. Не бе, брат! Еба си мангала! На кое място Как си? да не... И на 4-то съм! И пак е добре горе-долу. Да! Баси! Като някакъв ретард, като не мога да играя, поне да не бута! Такъв нарочно ме избутам О, за взимам боя! буста, аз ставам сега на първо място, сигурно. О, мале. Сега не на първо, а на 101 ще застана. На второ съм, добре. Но много се забавих. Мале, колата ми ще изпадне сигурно. Не, добре.
Брат, само ме бутил много и този път ще ти щупа главата. Аз нямам шанс за първа позиция обаче. Защо па да нямаш? Ай, изхвърчи, отивай фада. Защото Ле, той аз ще хода фада. напред. Не! Дем! Аз съм 8. Фак. Виждам финиша. Ти хубаво го виждаш, аз брат не виждам нищо. Стой! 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 Стига сток! Добре бе! Какъв е този скок само бе? Кара настрани бе! Оф! What the fuck? Гледай как не бъгна. Добре. Айде, втора позиция. Ще стане фейл. Стане баси фейла. Масакрото. Рейскар. Много ясно. От 100 чира колко пари ти дадат? Ами това са към 80 цента ли, не знам колко, не знам. И то после като вземат точно от 25% от ДДС-то и сметни го. 80, ами не знам. Къде? Проста математика. Да, към 1 лев някъде идва от това цялото. Ей, телефона ли бе? 1100 пилара, хайп! Ужас, точно сега и трябваше ми звънне бе. Нашето училище има китайче. Какво е това? Ей, в нашото панаши какво имаме? Циганичи. Как каза, расист! Новото рейсизъм. Какво става с моята кола бе, Рого е бавно нещо? Айде, бутайте се. Ооо, фак! За сега се измъкнах. Точка. Чай са. Няма. Сега ще настигна. Моята кола умира, човек! Не мога! Ужас! Не, спустах това ли бе! Не, вземи чекпойнт! Майко! Взех чекпойнта! Късметлия! Пак! Уау! Не, това беше най-откаченото нещо, което съм правил през живота си. Взех чекпойнта по най-нереалния начин. До кога ще стрима? Стрима ще бъде до 10. Ей, четвърти съм. Но това беше много диво. Вау! Давай шара, брат. Защо чувстваш, че толкова са бавни колите, бе? О, шит. Защото бавни. Мачка е, брат. Хазарт арми. Хазарт къде тръгва? Дай буст. Този само се прецака. Отзор да му удари. Аз топич го бутах. Пак ли Мортал? Брат, пак ли тебе? Аз съм втори, кой е първи? Кой е първи? Кой може да е първи? Кой? Не стика. И моето време дойде. Твоето, какво това време, бе? Сега ще настигна. Пича, бе, сега ще го биеме, защото се прави много отворен. Гледайте как ще го бия сега. Да, вие така ако си взимат от бустовете... Нямам буст, няма откъде да взимам буст. Така, ако нямаш откъде, значи не можеш да ме настигнеш. Може, нали монстра ми каза. Монстра ми каза как да набирам по-бързо. Как? Гледай как те настигам. Кажи как да е. Тайна вайна! Добре, айде, мини ме. По бордюра бе, по бордюра караш. По бордюра казах, ето. Леле, не! Не наскока! Вау! Какво става, бе? Как? Леле! Ей! Човек! Айде! Не ме интересува. Аз отидох. Ще бера лайк. Стига бе. Бат. Елиминирахте. Да. Нагло. Пълна наглост. И в мен преди ме прецака, така че... Аз не съм искал нарочно да те прецакам. Ти са нарочно. Аз не нарочно, аз си карах напред.